Здравейте на всички! Аз съм Балтазар и това е епизод 31 от моята поредица клипове за играта Euro Truck Simulator 2. В момента съм във Видин, най-после успях да се прибера у дома, наистина у дома, след безкрайното пътуване с влак. Наистина казвам ви, пътуването ми се стори буквално безкрайно. Не знам дали е защото не съм свикнал да пътувам така с влак. В смисъл такъв, че такива дълги преходи с влакове не съм правил. И особено от Враца до Видин ми се стори, сякаш пътувам не Враца-Видина, а Враца-Варна. Супер дълъг ми се стори пътя. Та, прибрах се, сега съм си у дома. И понеже няма никой вкъщи, и майка ми и баща ми са на работа, а аз съм прекалено изморен, за да излизам където и да било. Влакът ми тръгна сутринта в 4:30 от Свищов. Ние с гаджето ми решихме изобщо да не лягаме и сега съм като парцал, буквално. Но понеже нямам какво да правя и реших да направя така едно по-кратко епизодче на играта, да се възползвам от възможността. Та за курса тръгнали сме от Верона, караме 21 тона месо на борда, така да се каже, на едно Volvo FH16 Sleeper сме. Караме за Берн. Берн е град, в който не съм ходил до сега. И виждате, че взимаме така доста малко пари. Няма и 11 000 евро за този курс. Но пък за сметка на това и километрите наистина са малко. Те са под 500. Трябва да кажа нещо. Докато съм тук, няма шанс да чувате петли, кокошки, котки и други такива работи. Но има реално голям шанс да чувате коли, камиони, мотори и такива работи, защото моят прозорец е точно с изглед към булеварда, който минава покрай моя блок. И както сами се досещате, се чува абсолютно всичко. Аз, както бях казал, че няма да имам възможност да правя клипове във Видин, то наистина е така. Обаче днес, нали, ви споделих, че се чувствам супер скапан. И понеже не ми се мъда никъде и нямам какво да правя, си викам, че ще направя едно клипче. Едно така кратичко клипче. Тук няма да се налага нито да спираме да зареждаме, нито да спираме за почивки, нито никакви спирания. Просто от Верона до Берн разтоварваме месото там на хората и сме готови. Вече след като си качих моят клип номер 300, ще започна да качваме и други клипчета. Ще бъдат селектирани в две нови колекции, които ще направя много скоро. Това ще стане след като се върна в Свищов, защото докато съм тук няма да имам време за такива работи. Тази вечер планирам да си легна рано. И като казвам рано, имам предвид наистина рано. Най-вероятно към 10 часа вече съм си легнал и ще спя поне едно стабилно 10 часа.
Трябва ми наистина почивка, защото утре ме чака така тежък ден. Трябва да се видя с леля ми и с баба ми. А след това имам срещи с 3-4 момичета за петък и събота. Така че наистина ще ми трябва доста голяма почивка до вечера. Единственият човек, който знаеше, че ще се върна на Видин днес, е баща ми. Сега чакам майка ми да се прибере и да й видя реакцията, като види, че съм си тук. Ха-ха. Очаквам да бъде нещо пократително. Аз като пристигнах и от гарата дойдох пеша тук до блока. И пред блока имаше така съседи. Говорихме си там и изведнъж слиза един съсед. Обаче той е такъв супер, супер веселия, с чувство за хумор, с който много се уважаваме. И само като ме видя ми вика: "Аре бе, играч, къде се губиш, бе?" Говорихме си малко и с него, но беше за малко, защото с жена му излизаха, защото имаха малко работа там. Но предполагам, че с него ще се видим утре, преди да изляза. Аз между другото сега се сещам, че трябваше... Воу, аре се! Бри бе, брат! Бах ти камиона! Аз му натискам спирачката, това въобще не ще разпира. Не, една 1% повреди по товара. Мизерна история. Това ме навежда на така на една идея за играта. Защо създателите в новия апдейт, примерно, не направят така, че да може да се задържа... Ъх, оплетох си език. Че да може да си застраховаме товарите. В смисъл... Е така, примерно, ако някой ме удари, без аз да съм виновен. В смисъл, за удар, в който аз не съм виновен, се счита, когато не ме губят. Така, при такъв удар, ако примерно се случи и ми се повреди камиона или товара, примерно да съм направил застраховка и да се изплащат някакви суми. На работодателя ми, на мен ли, не знам. Но би било добре така да може да се правят застраховки. Аз съм фен на застраховките. Не знам, мисля, че ще бъде готино, примерно, като някой те ковне, да можеш да получиш някакви допълнителни парички отгоре. Или, по-примерно, да я получава работодателя ти, като той да ти дава, да кажем, нещо. А пък ако камион си е твой, да получаваш цялата сума. Е, това примерно би било готино. Ето тук, вижте, гледайте колко бавно намалявам скоростта, просто гледайте. Трябва ми супер много време, за да намаля. Не знам дали спирачките на камиона не са добри, или това е от тежкия товар, обаче наистина е доста кофти. Я чакате да гледна в опциите. Ми не, силната на спирачките си е пак така, каква си е била винаги. Явно може би от самия камион.
Аз казах няколко думи за пътуването ми насам. Искам да добавя, че когато трябва да пътувате специално с влак някъде така на по-далече и трябва да станете рано, изобщо да не ви минава през ума да не спите през нощта и направо тръгнете. Мен в момента главата ме боли стабилно и ми се спи стабилно. Затова ви казвам, спете си, дори да са примерно едни, да кажем, 3 часа, са много, много по-добре от нищо. Аз по пътя насам, особено като се качихме на влак, който тръгва от Враца. Извинявам се. Да, особено след като се качихме на влак, който тръгва от Враца за насам, така си попритремвах от време на време за малко. Наистина просто то не се издържаше. Ако имаше какво да се прави, нямаше да ми се спи толкова и нямаше ми е толкова трудно да седя буден. Обаче в този влак беше супер, ама супер скучното. Просто нямаше абсолютно нищо за правене. Така че помислете си примерно и за някакво занимание, което ви държи будни. Няма да ви е излишно, повярвайте. Тук правим няколко бързи изпреварвания. Вдигнали сме оборотите на камиона. Имаме ограничение 100, което не ни интересува, защото сме дали газ стабилно. И просто преминаваме през пътя като изтребители, братле. Виждате, че ни остават вече под 210 км от крайната цел, което означава, че повече от половината дистанция сме я минали. Не знам колко време ми отне да премина половината дистанция, но мисля, че не ми отнело кой знае колко. Надявам се другата половина да не ми отнеме много време. Аз като се прибрах, мислех да легна да спя. Обаче пък не знаех майка ми точно кога ще се прибере от работа. Аз ако знаех, ще да си навия алармата, да кажем, половин час преди това. И ще да си спя като пич. Обаче не знам кога ще се прибере. Искам като се прибере да и видя реакциите, така се ще се въртле. Затова сега така буквално си се мъча да остана буден. Затова правя клипчето. Пих едно кафе, ядох. Обаче нищо не помага. Наистина глада на организма за сън си каза думата. Най-големият проблем е, че ме боли главата и то не малко. Но ще успея да се оправя някак. Тук имаме това преминаване насам при ограничение 80. Мисля да карам с ограничението тук.
Стига тези наистина да карат с 80, а не с 40. Искам да и още нещо да ви се похваля. Написах си 2/3 от домашното по бизнес информатика, което ми е за изпита. Така, доклада, който трябваше да напишем, курсовата работа, беше в обем 20-25 страници на Word, шрифт 12, което е наистина супер много. Аз едва успях да напиша 9 страници и половина и буквално мога да кажа, че изчерпах абсолютно всичко, което може да се каже по тая тема. Надявам се, че професора така ще влезе в положение, смисъл няма да се заяде и ще ми даде точки от домашното. Защото все пак трябва да правим и презентация, която трябва да бъде 15-20 слайда. Аз на презентацията съм добър и мисля оттам да наваксам, така да се каже, загубата на точки, която ще получа най-вероятно от това, че курсовата ми работа, в смисъл доклада от курсовата работа е по-малък. Не знам, надявам се на хубава оценчица по този изпит. Просто защото наистина е трудно по бизнес информатика. То не че е трудно, а просто нещата са някакви такива, които на повечето хора не биха им били интересни и оттам се получава целият този проблем. Остават ни само, кажи речи, 100 км. Ох, момент. О, честно казано, радвам се, че епизода свършва, защото много ми се спи. Ама наистина много. Ограничението е 100. Тук ще бъде по-малко, вероятно, а не. Не, аз пак ще трябва да се намаля заради завойчето. Опитваме се да го застигнем и сега ще опитаме една атака по вътрешната траектория на завоя. Ще бъде ли успешна тази атака? Да, определено атаката е успешна. Тук се налага да върнем гъста. Заемаме вътрешната траектория за следващия завой. Застигаме още един от състезателите, които са пред нас. Но те влизат в бокса, ние продължаваме. Ха-ха. Биваме за коментатор на Формула 1, как мислите? Трябва да подам молба да стане едно коментаторче. Дано да взимат добри пари хората. Всяка следваща прозявка е все по-голяма и по-голяма от предишната. Остават ни само 60 км до края на цел, което означава, че много скоро ще пристигнем в Берн. Най-после ще го открием този град.
Атакуват ни по вътрешната дъга. Изпреварват ни. Сега ние ще вземем тази вътрешна траектория, която се превръща във външна вече следващия завой. Видим как ще се справим. Отлично. Отлично изпреварване от наша страна. Тук беше малко опасно, малко напечено положението, но се справихме. Както гледам напред, май едната лента ще свърши, затова ще мина тук в лявата. Да видим дали ще бъда прав. Може би не. Може би не съм прав. Да, двете ленти остават. Отколко ми се спи, вече ми става студено. Yeah! Сега е меко казано задължително да минем, точно така. Аз отивам да открия въпросчето, което е. Чуете, да не се приближавам опасно близо до колите, защото с тези спирачки е малко опасно. Страх ме, че ако легна да полежа малко, буквално ще заспя като труп. Да видим, това предполагаме трудова борса, но да видим какво е. А, дилър на камион Ман. Еми, добре. То ако не едното, е другото. Както знаем. Беше някакъв шоурум на камиони, ми се струва.
Не ми се случва често толкова камиони да минават пред мен. Сега да видим как ще се справим с паркирането. Така. Нека погледнем точно как е разположено мястото. Няма да е супер лесното местенце. Ех, хайде де! Да му се не знае. Гледай, братле! ОМГ! Дразна се вече, сериозно. Да бе, отивай точно на там, мамицата ти мръсна. Най-после. И така, това беше всичко за този епизод, кратък епизод. Надявам се, че ви е харесал. Довиждане и до следващия път.